отиде? Да, на първа и на втора. На първа карай. Дай газ! Газ! Чакай! Чакай! Дай назад! Той що не може да сили човек. Той гледа, че има открит. Не, той защото го окопа хубаво е. Пробай. Ама на първа не дай с мене. Май хъба ти прищрака. А вътре не знам, звънка няма къде. Не, добре. Просто прищракал. Стига, няма само. Гледаш как е?